Добра среща, скъпи зрители, и добре дошли в минутите на фулклорна трапеза. Никой не е по-голям от хляба, е казал нашият народ, затова и ние ще посветим цялата ни днешна среща с вас на хляба. Поводът е денят на хляба Спасов ден. Знаете, той е подвижен празник и тази година се пада в края на май, на 28 май. За първи път празникът на хлебарите и сладкарите се чества официално през 1915 година по предложение на Съюза за друга на хляба. Според народните вярвания, ако на Спасов ден вали дъжд, годината ще е богата, а реколтата обилна. На този ден Свети Спас отключва небето и земята и прави така, че да заруси ситен дъждец, за да има хляб през годината. И така, обещавам ви още тук и сега, че днешния брой на фулклорна трапеза ще бъде много интересен. Убедена съм в това, защото днес ще ви припомним откази от няколко събития в България, посветени на хляба. Започвам да изброявам. Регионалният празник на подницата и хляба в село Лозен. Фестивалът Житената питка в град Стражица. Конкурсът за традиционни хлябове в град Хисаря. За днес планираме и разходка до Копривщица, където в музея на хляба и традиционните храни за деца се обучават да замесват и моделират хляб. Разбира се, ще ви покажем и една от най-хубавите ни рецепти за домашна пита. След всичко изброено, сигурна съм, че няма да отхвърлите поканата ми да останете с нас. За начало започваме с песен. Oh,
След тази хубава песен следва да продължим темата за хляба. Ето няколко любопитни факта от неговата история. Хлябът е почитан от хилядолетия. Египтяните отрупвали гробниците си с огромни количества от божествената храна. Древните гърци са го поднасяли в дар на Деметра, богинята на хляба, зърното и земеделието. През всички исторически периоди и от всички народи хлябът е смятан за основа на живота, благодат, тайнство и символ. Не правят изключение и традициите в българския фолклор. На всички празници, по всички поводи, от началото до края на житейския път, хлябът се прави и поднася за здраве, благоденствие, берекет, опрощение. Наричаме го пита, погача, квасник, боговица, та дори и кукла. С хляб посрещаме скъпи и желани гости. В следващите минути ще ви отведем в хасковското село Лозен, където екипът ни засне как се изпича хляб в Подница и в Пещ. Събитието е регионалният празник на Подницата и хляба, провеждан в Ирмин ден. Вижте! Питите вече са умесени, подниците са направени. Каква е процедурата до готовия продукт? Така, обутах млякото, изкарах маслото, а отснощи подниците са замесени. Подниците, значи имаме с пшенично бяло брашно, три вида. Слимец и нахутен. Хляб, нахутено брашно, нали, за нахутена подница. Това е нещо, се приготвя с квас. Кваса се натопява от вечерта с малко брашно и вода. На следващия ден, рано сутринта, се замесват, оставя се да втасат и сега ще видите как го слагаме тестото в подницата. Отгоре се слага връшник, върху връшника жар и за около половин час са готови. По колко хляба на ден така подници, по колко хляба се пекат? 20-30 на ден може, спокойно. А в Пеща, какво се да ни кажете там, сега се опалва? Пеща е абсолютно по същия начин. Пеща първо се опалва, дърпа се жарта и за да се разбере дали е опалено добре, това е много важно, се хвърля брашно. Брашното като го хвърлиш трябва да почервене и така да стане на червенко, леко червено-розо. Значи пеща е опален, добре, пеща е опалена, готова, слага се на дървена лопата, буташ тавите, затваряш, на 15-та минута се отваря. Виждаш я, ако е порозовяла, оставаш при отворен капак. Ако не е порозовяла коричката отгоре, затваряш капака. За 40 минути са опечени хлябовите, 4-5 тави наведнъж. Преди половин час извадихме втората фурна хляб и Леля Чонка като технолог прецени, че температурата на фурната сериозно е паднала и затова трябваше малко повече от половин час да вдигнем температурата. Сега ще извадим жарта. Докато аз вадя жарта, тези прекрасни момичета ще ви разкажат с какво ще заредим фурната, понеже те приготвяха тези баници. Ще сложим две баници и два хляба. По 4 тави фаща фурната. Значи това е зелник. Баница с лапата и извара. Обаче тук го наричаме зелник, защото е с зелено. На пролет, на Ирмин ден, се правят такива баници с зелено. Лапата е тогава. Може и с панак, и с лапат. Нашата е с лапат. И двете баници. Да, да, и двете са такива. Аз кой ви е учил да точите, да месите? Еми, по принцип от старите баби и от мама. Мама и дъщеря. Значи има приемствено за вашето семейство. Ами да, аз от баба. И тя имаше желание, научих и нея. Това е чудесно. Какво най-много обичате да си замесвате вкъщи по празници, пък и не само? Тутманик. Това от баба остана и такава баница
Ето такава, но с яйца и сирене. Слагайте ги тогава. Да. Сега тя фурната е малко по-силна. Тук старите жени ми обясняват един тест, дали е силна фурната или слаба. Това е брашно. Ще фърлим вътре във фурната и ще видим по какъв начин то ще пригори. И оттам ще гадаем дали е силна или слаба фурната. Значи, когато фурната е добре за печене на хляб, не трябва много бързо да изгаря и да се пали брашното. Трябва да остане така кафяво, червеникав цвят, така че тестваме и ние се учим в движение, но... Първо ще сложим хляба. Ето това е вече втасал хляб с квас. Минути чакаме, проверяваме и в рамките между 30 и 40 минути се надяваме да е готов и да видим какво става. От фурна на фурна се надяваме да специализираме повече. Само да ви попитам, приоритет на мъжете ли е да палят фурните или? Днешния ден не, защото е така, символизира просто само жените да се занимават с това, но ние като кавалери винаги помагаме, пък и виждате, че жените последно време обичат мъжете да им помагаме и затова днеска с удоволствие го правим. Отворихме фурната и след като я бяхме повишили температурата, хляба започна да излиза с по-високо качество и по-така хубав цвят. Сега ще извадим двата хляба, зелниците ще ги оставим още 5-10 минути, понеже нашия технолог така се разпореди, препоръча и каза, че те трябва малко повече да се опекат. Само ще кажа на зрителите това, което те не могат да уловят в момента, един аромат на прясно изпечен хляб. Е, да, да, това не могат да как да... Наистина, истинско удоволствие да се занимаваме днес с това майсторство на старите наши българи и малко да поистине и ще можете да го опитате. А защо на баниците им трябва повече време? Понеже вътре имат зелена част, която иска да уври малко повече. В миналото във всяка къща ли е имало такава пещ? Ами да, нямало е друга алтернатива, така са пекли хлябове, зелници, баници и за нас е удоволствие, че можем да се докоснем до този метод на приготовление на тези хлябове и баници. Тази пещ тук изглежда съвсем автентична, от какво е направена? Ами тази пещ наистина е много автентична, тя е на едни стари жители на селото. Тя е направена от тухли огнеопорни и замазана с скал. Нали, ние не сме ремонтирали, тя даже и комина и не е както трябва, но си свършихме прекрасно работата, така че ценителите на този вид съоръжения, гледайки, могат да имат много забележки, но функционалността наистина е много сериозна и виждате, че излиза качествен продукт.
А вие сега какво правите? Тук. Ние сега тук правим тясто за баница. В него се туря само соль, брашно и вода. Мая не се туря в баницата. Има друга мая, дето хляб, дето правят, а ние му казваме масленица в тавата и така като хляб, ма русиш го вътре с масено време и сиране. А тази баница с какво ще бъде? С зелник, с зеле. С зеле? С зеле. В подницата ли ще изпечете? Подницата е къде са нагласени, са връщни студетки, са печат. Колко време се пече една баница в подница? Казвам, еднъж ще го отлупиш само да видиш дали е поцървеняла, така отгоре. Наблюдава се. Така. Ако е поцървеняла, ке махнеш веке връщника. Тя ке се пече. Обаче, ако ти е бяла още, пак се го похлупиш няпката и така стана, по два пъти се похлупват и тогава ги пече. По-вкусно ли е в потница? Ние бяхме и дята тогава. Нали, хляб и кара и даже една година нямаше жито. Моя баща ходята взимаше, не знам откъде се яга, повнях от Сърбия, когато беше брашно, ама носеше и такива платна, и като ръкав на тази. Носеше платна, взимаше брашно, че царичано, че гаич хубав и благ хляб стана от царицата сам. Така. Това мога да ви кажа. Друго не съм запомняла. Обаче тогава връщника и по-ниста ти печаха хляба. Едно време, не знам, моята баба още правеше така и по-малки колачанца, че вгори жари и ги тури вътре за роги с пепелче. И да видиш само какви хубави станаха. И всяк грава по едно колачанца и бяга. Каква ще бъде баницата? Вита, наложена? Не знам си, как каза? Вита. Добре, що младите искат вита, нека да е вита. Панина, кори, така ги налагахме и по 10 кори. В една тава, в цялата къща много хора. Трябва да е по-голяма бантата, да насяга да има по-мънненка. Thank you.
при мојта стара мајчица, при мојта стара мајчица, мај одмјана, ти да и станеш. Видяхте уникално приготвяне на автентичен хляб и изпичането му в подница. В българския фолклор подницата е символичен модел на земята. Според народните вярвания, земята е подница, покрита от небето. Хлябът изпълва средното пространство и самият той е модел на Вселената. Българската традиция изисква хляб да се замесва почти за всеки празник. Това се прави основно като почет към светеца, чийто ден се тачи, както и за здраве на всички в дома. Хляб се прави и на всички семейни празници – раждане на дете, кръщявка, прощапулник, годеж, сватба, курбан, строеж на нова къща, изпращане и посрещане на горбетчии. Хляб се замесва и за зборовете. През целия летен и есенен сезон повсеместно в България се правят много зборове. На празничните трапези, освен характерните за празника ястия, задължително присъства и специален обреден хляб. В следващите минути ще ви поканим да ни придружите до град Стражица, където ежегодно се провежда фестивалът «Житената питка». Едно от многобройните събития по време на фестивала е изложбата на хлябове, баници и сладкарски изделия. Ето я и нея! Казвам се госпожа Катя Петрова, заместник кмет съм на община Стражица. Казвам се господин Георги Иванов, общински съветник към община Стражица и бизнесмен в града, който съм за електронно-вкусовата промишленост. А пък аз съм Иван Звездов, готвач България. Нека да кажем с няколко думи какви категории има тук в изложбата тестени изделия. По какви критерии ги оценявате и е лесно или трудно е? Трудно е. Трудно е, защото всяко изделие е различно. Когато имаш 20 различни неща, не можеш да кажеш кое е най-добро. Но при всички положения външния вид е първото, което се те таксува, защото човек първо се храни с очите. След това е вкуса, безспорно. И накрая оригиналността. Като видиш нещо хубаво и го вкусиш, ако не ти хареса, няма добра оценка. Но пък ако видиш нещо хубаво, вкусиш го и накрая е зашеметяващо, като тази кошница с мед, например. Дано да е вкусна, обаче за сега печели всички овации с цялата тази структура от, предполагам, шоколад. А не е шоколад, някаква не, кожа е неизкуствена. Може да стане печелившо. Това са трите критерия. Вие като жена как оценявате и съответно като член на журито? Има ли противоречия в оценки? Категориите са две. Тук ще гледаме солените тестени изделия, а до сега гледахме сладките изделия. Наистина и аз като представител на жените гледам първо външния вид и после вкуса вече на това, което опитваме. Много е трудно, постарали са се всички сега, но стигнахме до консенсус, когато... Труден. Малко трудничко, но... Стигнахме до консенсус при определяне на сладките неща. Вашите впечатления като професионалист по отношение на тенденциите, по отношение на визия, качество? Аз имам честа да бъда за втора година подред в това жури. Тая година още по-трудно от миналата. Но трябва да се справим с труда на хората и трябва да го оценим абсолютно правилно, за което много благодарим на господин Иван Звездиев, помага ни страшно много. Видът е най-важен, наистина.
първо не само и вида продава, видът е, храним се първо с очите, не подкрепям го абсолютно, но ще опитваме, ще пробваме и да не стигнем пак до консенсуси тук. Защото татък беше трудно при сладките неща. Тук изглежда са повече. Повече ще бъде още по-трудно, но ще се справим. И дано да изберем най-правилния човек, който се, или хора, които са го приготвили, да бъдат доволни. А давате ли някакви препоръки срещу номера на съответната пите, съответното изделие? Препоръките се остават само между нас тримата тук. Какво би трябвало да бъде подобрено или кое е много добро. Надявам се да се справим и тази година. Господин Звездев, вас искам да ви попитам, понеже вие и готвите в момента, да ни кажете какво готвите, някаква тайна рецепта или... Пиле с булгур по-стражешки. Не, че месите го знаят, ама понеже за първи път го правим, става по-стражешки. Ами, една тънка манджа, така да го наречем, с мариновано пилешко месо. Аз някои неща от модерната кухня влагам в старата. В старата кухня мариноването не съществува, но пък е много практично, все пак сме модерни хора. Какво имам предвид? Мариноването е достатъчно само да бъде сочица малко мазнина и да престои месото. Това го прави много по-крехко и много по-добре изпъква вкуса. И след това слагам зарзава по избор, според сезона. Сега имаме кромит лук, цели на моркови и малко чушки. Колкото е да е странно, за да бъде пъстро, каквато е пъстра и есента. И накрая булгур, за да уплътни и да стане една хранителна манджичка. За коя година участвате в този фестивал и какви са ви наблюденията, как се развива във времето? Пето е моето присъствие тук, от 7 издания. 2 съм ги пропуснал. Някакси бързо тече времето. Ясно, че винаги развитието е положително и в първата година наистина имаше хубави неща, но малко. Сега е много голямо и най-важното имаме международно присъствие. Тоест вече сме известни зад граница. Да кажете откъде има участие? Ние от Сърбия. Тук на трапеза? Ами ние сме анонимни тук с номерата и предполагам, че има. Аз усещам кое не е нашо, обаче само предполагам. Thank you.
как да се хвърля, прапешкото дере, прапешкото дере. Мърда ме извадят, мърда ме извадят, турмески е бени, турмески е бени. На същия ни дай хляб ни днес. Хлябът е свещен, защото той е храна не само за тялото, но и за душата. От нашия народ хлябът е издигнат в култ и на почет, към него децата се възпитават от най-ранна възраст. Хлебният етикет предвижда реди за забрани. Хляб не се пипа с мръсни ръце, хляб не се боде с вилица и не се реже с нож, а се отчупва с ръце. Падне ли парче хляб на земята, взема се, целува се за прошка и тогава се яде. Не бива да се тъпчат трохи. Грях е да се изхвърля хляб. Не се обръща, тъй като донася нещастие. Не се оставя недояден залък, за не се губи сила. На празници първото парче от хляба се отделя за светеца, покровител на дома. Хлябът се повдига нависоко, за да растат високи житата, а за да се трупа богатство в дома, хлябовете се натрупват един върху друг. Днес, уважаеми зрители, ще ви отведем в Копривщица, за да видите как в музея на хляба и традиционните храни обучават деца да правят хляб. Срещаме ви с господин Ангел Ангелов. Здравейте, господин Ангелов. Добре сме ви намерили в вашата Светая Светих музея на хляба и хлебната къща. Може ли да ни разкажете отначало как се роди идеята, защо хляб и какво се случва тук? Ами, идеята преди 6 години беше да направим една академия, в която да се обучават деца да приготвят традиционна храна по стара технология. Но старата технология е свързана с вода, кореща, с огън, въглища, дърва и всички други неща. И преценихме, че няма да можем да се справим с безопасността на децата. Затова се концентрирахме към хляба. Това е музей на хляба и традиционните храни. Затова сега започваме от самото начало. Това е мястото, където показваме как се е приготвило зърното. Имаме няколко вида. Мелници, хромели, каменни кръгли камъни, с които се обработвало зърното, възстановка на тези хромели, за да могат децата да работят с тях, а и по-големи батковци и каки. Състезанието между татковци и дъщери е най-интересно тук при нас, защото се оказа, че дъщерите са малко по-чевръсти и доста по-издръжливи от някои татковци. От тук след това минаваме към как се обработвало зърното, защо е станало храна, как така от едно зрънце сега стигаме в тези мързеливо нарязани филийки, сложени в новонов плик. Децата месят, занимават се с и някои други неща според сезона, според времето, например бодисват яйца, когато е преди Великден. Тази година направихме за втори път балкански рекорд за най-много деца бодисващи великденски яйца. 4912 деца бодисваха яйца. И около 2000 и няколко родители, възпитатели и учители бяха с тях. Тях обаче не ги пишем в рекорда, защото това е за деца. Е, такива забавни неща, леко налудничави някой път може би, защото ако ви кажа, че отвънки имаме ферма за жаби, вие ще кажете, е, това вече е прекалено. Ами не е прекалено. Трета година отглеждане поне по 5000 жабчета. Имаме една малко езеро, което се нагрява много добре и е страхотно добро място за попови лъжички. Децата наблюдават как от едно зранце се получава жабка, защото има различни фази. Докато има и попови лъжички, имаме и готови жабки, така че е забавно и най-интересното е, че тук на 200 метра имаме едно гнездо. Когато жабите тръгнат да излизат, не може да изгорим пък щъркелите. Така че някак си се опитваме природата да я внесем в градината, да я внесем спомена за храната в залите и децата да се тръгнат тук, наиграли се, но и научили. От цялата страна и от чужбина идват деца. Защо се ориентирахте конкретно към децата? Ми имам два отговора. Един официален, един неофициален. Ще ви кажа обаче неофициални. Голяма част от децата, които сега живеят в България, няма да продължат да го правят, щом станат пълнолетни. Това е грозната истина, която понякога трябва да си признаем. И на нас ни се ще да ги заразим с българщина, докато можем, докато са тук, докато са между нас. Защото не е малка част от тях ще изберат, може би, по-добрия път от татък Драгоман. Ето това е истината. Иначе може да говорим много неща за какво ли не. И да се похвалим, ние не работим с
европрограми, европроекти, финансиране, каквото и да било. Успяваме да се справим сами със собствена стопанска сметка. Замесването на хляба се спазват правила. В зависимост от повода за приготвяне на хляба се изпълняват различни изисквания. За пресяване на брашното чрез три сита, за замесване на тестото с мълчана вода, за замесване в специален съд, за замесване от специално обредно лице. Но при всички случаи жената, която прави хляба, трябва да е позитивно настроена, с добри мисли и ведра душа. Ето една рецепта на хубава домашна пита от Лявскоското село Козаревец. Здравейте, момичета! Здравейте. Представете се и вие за нашите зрители. Как се казвате? Аз се казвам Мария Генова. Аз съм Дафинка Игнатова. Какво ще ни приготвите днес? Сега ще приготвим и питка маргарита, която се прави с мая или втасала питка. Нека преди да започнем да ни кажете какви продукти са необходими за тази питка и в какво количество. Ами едно купче мая, 3 яйца, супена лъжица сол, супена лъжица захар, 5 супени лъжици олио и прясно мляко. Първо забъркваме маята с малко водичка, маята и малко захар и оставяме да шупне, да се удвои обема. След като стане, през това време си нагласим другите продукти в тавичка или в каквото ще замесваме. След като стане маята, изсипваме и маята, изсипваме прясното мляко, яйцата, солта, захарта и започваме да месим. Умесваме тестото, разделяме го на три равни части и го оставяме още един път да втаса, за да стане хубава питката. Около 30-35 минути втаса тестото, като втаса, тогава го разточваме на три кори. И трите кори горе-долу еднакви да бъдат, налагаме ги една върху друга, като всяка кора мажем с олио. И накрая, като сме наложили трите кори, нарязваме питката на триъгълничета, увиваме ги като кифлички, ги подреждаме в тавичката и отново оставяме да втаса около час. И след като стане вече готова да е втасала в тавичката, намазваме отгоре с жълтък, с малко олио и я мятаме да се пече. А сега вземаме купичката с половин чашка вода, слагаме половин лъжичка захар, слагаме маята, объркваме добре, да се разтопи маята, да се разтвори. Водата хладна ли трябва да бъде? Водата е хладка, да. Водата е хладка, да ти удържа пръста, както казват старите хора. И сега ще сложим 3-4 лъжици брашно от пресятото. Да стане като кексово тесто. И ще го оставим да втаса 10-15 минути.
сега следва да умесим истинското тесто, което после ще оставим половин час, около 30-40 минути да втасва. Изсипваме прясното мляко. Измерили сме си една лъжица супена сол, една супена лъжица захар, 3 яйца, като един жълтък ще отделим за намазването отгоре. Домашни яйца ли е по-хубаво да се ползва? Разбира се, с домашни яйца е най-добре. Глеждате ли си в Козаревец кукаш? Отглеждаме си. Щастливи ли са? Щастливи са, да. Сега слагаме олиото. А селска къща без кокошки няма. Всяка една къща си има кокошки, прасенца, пуйки. Всичко имаме тук в Козаревец. Всичко се гледаме. Това е маята? Това е готовата мая, да. Изсипвам я. И сега започваме да си месим тестото. Нека да кажем още веднъж колко брашно е необходимо. Ами то зависи от прясното мляко, колко мляко ще сложи, но около килограм, килограм и нещо. Сега ще разделим тестото на три части. Равни? Ами, горе-долу не са равни. Ще замесим сега, хубаво ще умесим да стане на топче. И ще оставим около 30-40 минути да втасва. И много упражнения, много правене, за да се получи наистина добре умесено тесто. Хубава гладка топка. Ами, стараем се. Приключихме с замесването на тестото. Сега ще го покрием отгоре с една кърпа и ще го оставим около 30-40 минути да втасва. И тогава ще продължим с питката. С това приключва първия етап. С това приключва първия етап. Втория вече е оформяне на питката. Тестото вече втаса. Какво правим от тук нататък? Тестото втаса. Сега ще разточим корите. Ще ги наложим една върху друга и ще оформим питката в тавата. Поръсваме с малко брашно, да не лепне на точилката. И кръгчето се прави колкото голямо искаш. Важно ли е дебелината на тестото, на кръгчето? Зависи от тестото, колко тесто сме замесили. И това зависи колко дебела ще бъде кората. Сега вече първата ни кора е готова. Не. Ще сложим я и тук. По какви поводи точите и правите тази питка? Ами, за рождени дни сме правили, за имидни дни, за празниците. За бърни вечер, за Коледа, за Нова година. И третата ни кора е готова. Сега започваме да мажем с олио. По-обилно ли трябва да бъде? Да. И с ръчичка намазваме цялата кора. Задължително ли олио или може и някаква друга мазина, масло да кажем? Може, може и с масло. Слагаме втората кора отгоре. Многолистово тесто. Да. Ето и втората сложихме.
и ние намазахме с солю. И сега ще сложим и третата кора най-отгоре. Сега вече следва да я разрежем. Режем на колкото парчета искаме. Сега започваме оформянето в тавичката. Първо започваме от средата. Да кажем преди това, че в тавата сме сложили... Сме сложили хартия за печене, да не залепва, по-лесно да се изважда, но може и само да се намажи с соли от тавата, пак няма проблем. Сега ще оставим да втасва около час. На топло. След това вече ще се намажем. След това ще я намажем и ще я метнем в фурната да я изпече. Питка маргаритка в таса. Да. Видимо изпълни тавата. Да, и сега сме вече на последния етап, намазването на питката с жълтък и малко олио. Само определени участъци ли се мажат или цялата? Цялата питка се мажи. И може да се посипи отгоре с някакви семена, суса, мак. Зависи кой какво иска. После как трябва да се изпече? Каква фурна се слага? Колко? Грята фурна се слага на 220 градуса. И като се зачерви лекичко отгоре, слагаме едно фолио да не пригаря. Фолиото придържа и изчакваме около час, час и 10 минути и питката е готова. Като я извадим от фурната, я намазваме с маргарин или краве масло и отгоре едно фолио да я задушим, да омекне питката и е готова. На времето нашите баби и нашите майки са я правили с винска маса, с краве масло. А ние сега я направихме с олио. И няма българско семейство, в което да не, на трапезата да не присъства питка, прясна питка или с мая втасала питка, обреден хляб. Това си е просто традиция. И сега вече сме готови да мятаме във фурната. Бухнала опечена и ароматна питка маргаритка. Да, сега остава да я намажем отгоре с малко маргарин и после ще я загъним с фолиото, да може да омекне и е готова за консумиране. Държим я така да изтини, но не много отгоре с фолиото, защото ако сипък много, ще се подмокри. А коричката трябва да остане хубава гладка. Пита маргарита. Необходими продукти. 3 яйца, 3 супени лъжици олио, 1 супена лъжица сол, 1 супена лъжица захар, 1 купче мая, 500 мл прясно мляко, брашно, колкото поеме. Обричи се деда, премини се, чека деда слънцето да зайде. Слънце зайде, мрак по село бане. Паси ой деде да на чешмата, паси ой деде да на чешмата, на чешмата деда кот момите. Престори се деда на ергенче, пас
ка я деду отведе, яка видела момака разбрала, дека не е младо залибене, е лоци е старо забегане. Викнала е мама, заплакала и на деда мама продумала, пушти мене дома да си ойдем, да си земем новото сукманче, да си земем новото сукманче, да си земем гердан и коланче. Днес тема в укор на трапеза е хляба. Преди да се разделим, държим да ви представим и конкурса за традиционни хлябове, провеждан ежегодно в град Хисаря в дните на Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Ето едно интервю с певиците от вокална група Влига, Сел Мерданя, които бяха наградени в категория най-масово участие. Днес участвате и в музикалната програма, но и в конкурса за традиционни хлябове. Нека всяка майсторка да се представи, да каже какъв хляб е донесла. Обредна питка за трифон за резан. Килограм и половина брашно, 4 яйца, купче и половина мая. Два пъти втасване и украса на питката с гроздовите. Има ли традиция в Мерданя да се празнува трифон за резан и ако да, как празнувате? Празнуваме го трифон за резан, събираме се в клуба, вземаме кой каквото носи питки, мезета, отиваме на лозето и зарязваме, поливаме лозите с вино и така обратно в читалището. Нека и вие да представите хляба, който носите. Този хляб е празнична питка, която може да се използва за всякакъв вид празници, рождени дни, именни дни, новогодишни празници. А как е моделирана? Виждам тук, че има цветя. Да, има цветя, да. Цветя е отгоре като слънце, което огрява цветята. Ваше дело ли е? Да. А тези лъчи как се получават? Ами тези лъчи се прави един сужук първо, след това се разточва една голяма кора, която се нарязва от двете страни на това руло, което съм източила, и след това се изплита като плетеница. Много време ли отнема? Не. Хайде и вие да кажете нещо за вашия хляб. Ами, моята питка е великденска, която я приготвяме за Великден винаги. Събираме се цялото семейство и винаги го правим на този празник. Какво е характерно за великденския хляб? Характерно е, нали, червеното яйце и украсата, някаква украса. Тази плетка каква е? Ами, прави се от три кори, намазана с масло. Като многолистно тесто се получава. Да. Навива се на руло, нарязва се и се слага да втаса. Преди да се разделим в последните минути от днешната ни телевизионна среща, отново ще акцентуваме върху хляба. Остана да ви дам няколко примера и за метафоричното използване на думата хляб в нашия език. От край време черният хляб е символ на бедност и принизеност. За това свидетелства израза «Омръзна ми да бъда черен хляб», което ще рече «Омръзна ми да съм беден». Хлябът е символ на получаване на прехрана от тежка професия. Например, изкарвам си хляба, т.е. работя тежка работа. С символ на потекло е свързано дори тестото.
Всички знаем израза. Искам да се оженя за жена от добро тесто. Обяснявам. Искам да се оженя за богата жена или жена от добър род. Маята или закваската са символ на опитност. Веднага давам пример. Работата беше заквасена с много майсторлък. Топлият и пресен хляб се възприема като символ на атрактивност и желаност. За продаваност толка търговците казват – продаваше се като топъл хляб. Сега отправям към вас пожеланието да сте живи и здрави и ще очаквам да бъдете зрители на фулклорна трапеза и следващата седмица. До среща тогава!